И коста хора, аз съм Тяга БГ и сега както виждате ще игра малко Clash Royale. Да. Последния път... What? Кое е това? Новата карта днеска излезе, да. Да, ето новата карта. Elite Barbarian. Те имат, отколкото знам от The Clashers, те имат повече живот. И са много по-силни са Common карта. Те мислят са Epic или Rare карта. И вече има Торнадото, което е nice. Но не ми харесва, защото просто е 3 еликсира, да, нали, малко еликсира, но не ми харесва, че тоест на една битка, когато я играх, като ми западна Торнадото, противника ми пусна миния хордове 10 левел, аз играх също 9, пусна миния хордове 10 левел и Торнадото не направи нищо и така. И това. Ето ги, новите. Сега ще излезе това. Тая карта е за клониране, мисля, че. Не съм много сигурен, да, сега тук пуснах фърнеса. И така. Игра срещу... Окей, 9 левел. Щом то... Окей. Факт, тук не сбърках, нали? Да. Ето, защо... Не мога... Не знам защо винаги пускам... Фак. Окей. Не знам защо почти винаги пускам... Нямате скоро пусна. Саша. Машината са много силни, отколкото знам. Ще му се досажа. Мишка. Да. Колко му се смижва. И то няма файспирси, които е добре. Окей, хора. Защо Защо точно на мене? Ще пусна мина хора, ако ще не обрати. Ако маскерите ни ще е много гадно. Трябва да мълча, защото когато компания ще му ги убия. Трили, ксир, трили. Ксир. Дано да... И да, то няма начин просто. Няма никакъв начин да победя. То е 9 левел. Да, хора, това ще е загуба. Колкото знам. Без има бъде малък шанс. Не, нямам никакъв шанс. Окей, бе, защо си толкова гаден? Why? Защо? Така. Надявам се да ме чуете добре. Еми... Бля, защото... Еми хора, почваме с загуба, което е много гадно. Това се споменя дека малко. Сега с който е... Да, ето тук просто съм съдил Торнадото, който е един дек. И се ще видите как се играе с него. На 6 лева, найс. Окей, сега. Тук е малко по-различен дек, както виждате.
Не искам сега да го пускам още. Ще ми го уби. Да. Ето гледайте. Да, харесвам, че пеката така не успя да се доближи до кулата, което това е доста добре. Ние ще даде 3 пъти, нали? 3. Да, 3 пъти. Сега... О, точно. И то... Окей. Ще спусна... Така, сега. 7 енергия. Сега може да ми пусне или Giant Skeleton, или Fire Spirit, които ще ми го... които няма да отбият пиката, нали? Да. Много кеф това. Че ги привличам, а няма кеф, че... Да, разбрахте. Че ни ги убива много. Защото все пак е първи левел, не е 13 левел. Не, т.е. До кой левел могат тя карти? Епик. Да, вчера ми западна Giant Chest, но нямах време да го снимам и да го покажа, но ми се паднаха мега тъпи карти, които аз съм недоволен, то много недоволен. Те поне го убиват, което е добре. Сега пусна тя, ще направим нищо нямам. Да, ето. Добре, тук си изхъбих само. Или опа, къде е мой? А така. Аре бе, не може да убите ни такива ли бе? Давай. Ръш. Браво, малко поне. Дам чатко да успея. На колко стана? Какво? Аре бе, то тъпя зап. То тъпя зап. Торнадо. Ами окей, ще изиграя. Сигурно повече 15 минути, не знам. Само да ни падна в друга арена. Да, тук е с Giant Skeleton. Така. Окей. Бързо мина ходовете. Вау, тук имам шанс. Хора, окей, това не го вярвах, че ще го направя, но го направих. Окей. Браво, мускетиера. Сега имам пак Giant Skeleton. Окей, сега. Искам да той какво ще направи. Няма пускам ществата. Какво ще я пусна? Ето. Се базикаш ли с мене? Окей, той има фриско и това е, но от най-ганите карти в играта, защото ти замразява. Да. Тук е турнадото. То се знаеше. Окей. Това не ми харесва, ма изобщо не ми харесва. Така.
Няма да ме разрушиш, ако това искаш. Сега да си ги събера. Добре. Чик, тънк. След това тънк. Опа, без да искам. След това ако се опиташ да ми направиш. То се пусна Giant Skeleton. Найс. Дали ще успя да го направя? Не. Гледам. Нарочно го пускам. Даже не успя. Аре, ще направя още една битка за вас и надявам да им се падне нещо хубаво. Някаква разпоред, сори. 7 левел, аз съм успешен. Чак, то ми пусни скелета си запа. Но... вижте просто как се прави. Тък. И е чао. Аре, човек! На мен повече не са играли с такива хора. И хора, това ще е епизода на ви харесал. Коментирайте, харесайте го, споделете го и чао! До следващия епизод.